Здравейте, аз съм Шаро Хекс и както виждате днес играме Fish Feed and Grow. Това е една нова игра, която не е излезла много скоро. Абе, преди няколко месеца май излезе, нямам идея, но сега забелязах. Та да започваме една нова игра. Момент, само искам да видя преди това контролите Алабала. Значи стапния меню Алабала, само това ме интересува. Така, върни се, ако обичаш. Single player, new game и започваме. Целта на играта е да ядеме по-малки от нас рибки, да станем по-голямата риба. Има една подобна игра на телефона, която е много готина. Виждате, имате безплатни, имате и с год. Аз нямам год, така че си взема някоя безплатна, да речем ето тази. Сега чакаме да се разпалнеме. По-скоро се спалнеме. Press space, така, и започваме. Та в момента ние сме тази рибка. Може да влеземе и на first person. Ето така се хапва. Така май споймаше въздух. Вау! Имаме и такова, някакво обръщане. Просто тяла бала. Я да видим нещо. Options. Нещо друго да имаме за контролите. Ability, mouse. Я. Има някакви абилитита? Глупости тук. Добре, в момента сме и аз не знам къде. Играта, надявам се да върви гладко, че... Това са... Че са изключени, че са включени ли... ето така, нека бъде quality beautiful. Защото усещам, че някакво тако малко по-бавно върви, иначе си върви с 150 FPS. Имаме и спринт. Оле! Готино турбо. Ще ти изям! Стой тука! Стой! Искам да те изям! Малко си по-голям от мене, ама ще ти изям. Няма да се откажа. Ще те изям. Месо! Месо! Порастах ли? Левел първи съм все още. Има много левели на тази игра, така че... Мен лично ми се струва интересна. тука какво имаме? Умряла риба! Моля ти си ядем? Я. Да, ям умрялата риба, найс. What the fuck, бе, това месо е по-голямо от мене. Това да по 0 май. Или... Малко не разбирам от тига... Оу... Найс, така... First person. Е... Тази... Мъничката! Кости, кости... това може да го ядем, бе? Оу, 15 XP... Аз как ще тигам левели, бе? Явно трябва да ям... От тея първо. 35. Къде мога да видя XP бара ми? Аз не знам къде. Така, да търсим да дадеме тогава. 11. Ай, това отдолу, отдолу. Да, видях го. Вау, това колко много даде. Левел ъп! Станах по-голяма рибка. Добре, дайте да гледаме сега. Как се развиваме, да събирам още такива простики. 14, това навярно не мога да го хапна. Ми те би трябва вече да мога да те хапна. Yes. Гледайте по колко XP дава. То така трябва да си яде, бе, аз съм ял с грешното копче. Проче вече имам и някакви от тия парите, така че найс. Така, рибка. Помощ! Помощ! Найс. Рип. Спейс. Първи левел. Оцеляването тук е наистина трудно. Което ме кефи до някъде. Стойте далеч. Тъй. Турбомод. Какво направих? Стъннах ли се? Найс. Купава работа. Поглъщаме. Тъкно сега ще видите как ще пораснем, защото преди не видяхте, бях на first person. Не бе, изяда ми го! Ах ти, твар такава! Ох, путнах се. Те се нападат! Турбо! Ох, стъннах се. Колко съм умен. Управлението ме кепи много. Някъде нещо. Захапване. Момент. Ето тук.
15 XP. Още 17. Дайте да изядеме цялото дъно. О, звезда! Станах се. Фак бе, много се... Удрям. 37. Тук има още ме звезди. Ето така. Айде хап. 33. Ох! Охо, тук има много такива. Не, ще се стъмна. Така. Сега ще бъде време да пораснеме. След съвсем мъничко. Няма да е зле да изям някоя друга риба. Често с това става много бавно. О, левел ап. Добре, то не се видя колко пораснах. Ами, дайте да ядеме. Така, момент. Докато има такива обаче, ще ям. Защото те са много лесен източник на XP. Ох. Е, няма да е зле първо да порасна, пък тогава да се бия. Защото ай такива изроди като тия. Ще ме направят на пух и прах. Като ми се струпат. Да, това дава по-малко XP обаче, което не ме задоволява. О, звезда. О, звезда. Ам. Така по дъното да се движа аз. Спокойно бе. А, риба. Леле, мале, нещо май се засилва към мене. Умри. Чувам някакви изрудски звуци. Левел ап, пораснах. Умри бе. Умри бе. Майде да умреш, ако искаш. Това какво значи, че не ти вкарам демидж или нещо друго? О боже. Ела, ай разбери. Не. Турбо! Дай газ, Тибо! Подморско състезание! Пълно просто изразиха, ма шанс. Още едно такова. Стъм. Фак. А, рибка. Рибка. Малка сладка рибка! Това да умреш! Това да умреш, бе! Рибо! Това да умреш! Добре, не успях да те убия. Дайте да хапнеме. Още малко ще левелъпна отново. Оле-ле-ле-ле, тази май по-голям от мене. Има ниче малко. Ела тук да те изям, бе! Ела! А, месо! Левел ап! Добре, пораснах този път драстично. Уоу, тази не ми харесва. Те са изведнъж станаха много големи, бе. Вижте само какви риби има тук, бе. Найс! Това е готино, защото е и трудно. Не е твърде лесно. Тук има някаква дупчица май. Я, моля да хапна. Хапнах. Ама. Тя ти взям първо. Те пък нищо май не ти свалям. Други рибки. Ай, тук има мънички някакви. Елате бе! Елате да ви взям! Ам! Бързо! О, стана на мармалат! Найс! Рак! Стой тук! Не ми бягай бе! Абе! Ще те факам и рака, къде си? Къде тръгна бе? Къде тръгна бе, ще станеш на пихтия ти? Ще ми станеш новата вечеря! Чули бе? А! О-хо-хо-хо-хо! Толкова много XP. Найс! Още нещо я да глътна, за да порасна и това. Ох, стъмнах се. Ох. Ставам повече кръв. Фак! Еми хора, за сега мисля да приключвам този клип, надявам се играта да ви е харесала. Ако искате да гледате още геймплей и много опити за оцеляване, акула. Харесате този клип, поставете по един коментар и се молите за моят канал, за да намесите всеки ден. Бори, чак с мен, ще си имаме следващия клип. Чао!